ориентиран таз. А ти в ушето ми прошепна мило, в мене има нещо много гнило. Тогава аз се сепнат осъзнах, Адамовата ябълка съзрях. И трябваше веднага да се сета, да взема да ти проверя пакета. Швейцарски нож, китайски плечки, кебабчета, месо на шиш, ебавте 20 сантиметров, не можеш да го промениш. От нас любовно тръпнеше скалата, внезапно ми омекнаха краката. И чувах на сърцето си синкопа. Ебал съм бате, мъжка антилопа. С нотец спомен, памета ми драска. Мама ти да еба федераска. Ще трябва да запалим стеколата и да те хвърля право от скалата. Швейцарски нож, китайски клечки, кебабчета, месо на шиш, проникнах 20 сантиметров, не можеш да го промениш. Еде ли? Бахте с 20 сантиметров, не можеш да го промениш. Швейцарски нож, китайски плечки, кебабчета. Let's